прогони. Кой ще се грижи сега за изоставените и сладки отрочета? Ами, може ти да ги осиновиш. Не може, Патрик. Не съм виждал Гари такъв. Кого? Не, явно сте трябва да намерим любящ дом за всеки един от тези сладки маници. Нали, Патрик? Патрик? Не бойте се, маничета. Сепия ми е много добър приятел и обожава животни. Спанч Боб, кажи какво правиш тук? Не знаеш ли, че е 7 сутринта? Сепия, донесъл съм ти изненада. Не знаеш ли, че е 7 сутринта?